Здравей отново в светът на кристалите и минералите. Много се радвам, че отново имаме среща, в която с нова гледна точка да търсим и да намерим кои са нашите най-полезни помощници в този момент. В този канал тук и в тези плейлисти има различни гледни точки, свързани с нашите помощници, камъни, кристали, минерали. Като има за зодиите, има за феншуи, има гледни точки, свързани с това, кои са камъните и кристалите и помощниците, свързани с годишнините от сватбите. Една огромна поредица, свързана с всеки ден рожден камък, където понеже всеки ден някой се ражда и всеки човек си има рожден ден, да си чуе разказа за един от основните рождени камъни. Поредицата, която е за семейството на кварц, също е много интересна. Тази среща обаче е свързана с една идея, която пак идва от Азия, която е разпределила годината не на месеци, на лунни домове. И така не са 12 месеца, а са 28 лунни домове, лунни имения. Всяко едно от тези имения си има камъче, има си име и носи неговата мъдрост. Така че тази среща е за това. Разказ, свързан с лунните имения и камъните, кристалите, минералите, които помагат там. Разбира се, те могат да помагат и на теб, когато ги избереш. Имение 24. Нарича се имението на вятъра, елементи, въздух и земя и е със стойност от януари 14 до януари 26. Както ветровете внасят промени в земята от атмосферата, така и енергиите на земята и вятъра се смесват и се комбинират. Ветровете на промяната са част от живота на тази планета и силата на вятъра да променя земята се демонстрира постоянно. Промяната понякога е трудна за много хора в техния живот. Това важи не само за хората, разбира се, но и за животните. Защото много от хората са създания на навика, скоби матрицата. И когато сме работили за да подредим живота си и домовете си, и духа си просто така, ние харесваме това да не се нарушава. Да си остане такова, каквото си е. Но пък ние приветстваме хладния полъх на бриза през горещия ден, но бурите и ураганите никога не са добре дошли. Родените по време на преминаването на Луната през имението на вятъра са агентите на промяната и тези, които я търсят. Те постоянно опитват нови неща, като нов начин за шофиране до работата. Те търсят нови гледни точки и са умствено адаптивни. Те се радват да срещнат нови хора, като им дават нови идеи. Когато Луната преминава пред 24-то имение, е време човек да бъде малко по-гъвкав
в своя живот и да поема рискове или пък да направи нещо два пъти. Със силна вяра в себе си и доверие в доброкачествената енергия на Вселената, днес всеки може да опита нещо различно и да се постарае да го приеме с здравословна доза приключение. Кристалът на имението на вятъра е Херкимер диамант, което много хора знаят, че всъщност е един прекрасен кварц. За семейството на кварц има чудесни разкази тук, така че се заслужава да се чуят. Талисманната енергия и на този кварц е търсене и трансформация. Символичната сила на този помощник е камъка на настройката. Разкази за камъни, кристали, минерали от всякаква гледна точка за тези елементи, които сме решили да допуснем в своя живот и да бъдат наши спътници, съратници, компания, за да може този живот да се случва по-лесно. Аз лично за себе си с удоволствие посрещам в своя живот много помощници от този характер. Кои ще посрещнеш ти, кои ще използваш ти, само ти можеш да решиш. Но ето, че отново имаше среща и разказ, свързана с кристали и минерали. Дали това са твоите помощници или не, това кой знае. Това, което обаче аз мога да предполагам, че всеки един от тези разкази може да ти даде нещо, за което да се замислиш, което да е свързано с твоя живот и как твоя живот да стане една идея по-добър, една идея по-цветен, една идея с по-добри резултати, така че ти с радост да продължаваш да го живееш този живот, защото живота обича тези, които го обичат. Затова човек е хубаво да си прави избора. Камъни, кристали, минерали и разкази, свързани с лунните имения и това как едни мили хора от изток са решили да внесат повече мъдрост в своят живот. Аз се радвам, че отново сме заедно в света на кристалите и минералите. В тези видеа тук, в този канал, има достатъчно гледни точки и елементи, свързани с кристалите и минералите. Ако има още нещо, което те интересува, винаги можем да го обсъдим, да го проговорим. Така че, когато търсиш твоя помощник, да може бързо да го намерим, да разберем кой е правилният помощник за този период от твоя живот. Лично аз предпочитам всеки един човек да използва своите лични рожден ден камъни, защото те са неговите най-специални помощници. Също така са най-прекрасният и най-личният подарък за това, което искаме да подарим нещо на близък човек. Знаем, че диамантите са най-добрият приятел на някои хора, но пък най-специалните камъчета за един човек са неговите лични рожден ден камъни. Разбира се, аз имам една мантра, която е за заземяващи кристали и минерали, заземяващи кристали и минерали, но това едното не е кой знае колко по-далече от другото. Благодаря за това, че сме заедно в света на кристалите и минералите и до нови срещи!